Много се радвам, че за поредна година имаме този прекрасен събор в Айтос, където може би знаете всички, може би предполагам или които не са чували, това място винаги си е било от времето на учителя до сега. Въпреки всички размествания на социалните пластове, тук това се е запазило. Сега темата, която предлагаме на вашето внимание, аз не знае дали е изписана някъде тук, но тя е следната. Божиите имена и неизразимото. Тази тема беше обект на внимание от страна на нашата прекрасна сестра Мария Кисова и моя милост, към каквото и да е, която лекция се опитахме да представим и представихме преди около 2-3 седмици на спиралата на превритнята в Ярлово. И тя предизвика доста голям интерес. Решихме, че е добра идея да бъде представена тук. Сега сестра Мария, разбира се, не може да дойде. Тя е, знаете, вече по-възрастна. Поздрави. Благодаря, Ники, да. Чудесно, да, праща поздрави, разбира се. Аз ще се опитам да представя и двата аспекта на тази тема, които всъщност с нея разгледахме и по-отделно, и накрая и съвместно. Това е тема, която на пръв поглед изглежда лесна за усвояване, но тя има така елемент на страхопочитателност, в крайна сметка, защото не говорим за каквото и да е, а за Божието име, за най-святото, което имаме в нашите души. И всъщност в хода на изложението ние ще търсим отговор на два въпроса. Първият въпрос: Бог има ли име? И вторият въпрос е: ако има, кое е то? Едно ли е то? Брат Миро, поставя за въпроса. Да. Говорим за библейските имена. Да, ще конкретизираме. Ще конкретизираме. Благодаря. Да, за какво ще става дума? Контекстът ще бъде библейските понятия, библейските названия за Бога. И по-конкретно първия период, кажи речи, до големите пророци. Исаия, Езекил, Даниил, в този отрязък. Разбира се, ще споменем широкия контекст на изобщо идеята за името в религиите и за какво ще става дума тук, в този библейски контекст. Всички знаем как започва основната християнска молитва. Коя е тази основна християнска молитва? Отче наш, разбира се, Отче наш. Ти, който си на небесата, да светиться име Твое. Да се свети името Твое. Думата е свети, т.е. да бъде свято в душите ни. Освети е друга интерпретация при учителя, но в оригинал, в гръцки език е да се свети, т.е. агиос. Свято да бъде в нас. В случая това всъщност няма толкова голямо значение, но по-скоро акцент е, че още в тази молитва Христос споменава за Божието име. Кое е обаче това име? Той ни казва. Тъй като, защо започвам с това? В Стария Завет се оказва, че Бог няма само едно име, а няколко основни и много производни. Да, те са производни, защото съдържат в основата на едното име и различни наименования, свързани с различни събития. Но да ги разгледаме едно по едно. Още, ако си спомним, книга Битие, първа глава, може би, втора или трета, не помня точно,
Но какво казва Бог на Адам? Адам вече е сътворен, нали, човека сътворена е жената и какво се случва? Бог му задава задача да даде имена на всички животни, т.е. да ги назове. Името е някакво назоваване. Името в този случай е някакво понятие. Името е мост към разбирането. Когато знаем името на нещо, пък до ден днешен, в съзнанието ни вече представата за съответното нещо е с много по-голяма яснота. Когато, например, ние знаем съответното име на, например, растения, на цветя, на животни и така нататък, вече образът в съзнанието е не само по-жив, а много по-ясен. Той има контури, защото всяко име отграничава от нещо друго. То е нещо конкретно, някакво конкретно назоваване. Тоест, ето темата с библейските имена, разбира се, в земен план, започва още с Адам. И сега няколко искам да дам малко пример с библейски имена. Например, Даниел или Даниил, както също е известно. Сега това Ил е гръцкия прочит на същото нещо, което е, но това е едно и също име. Бог е мой съдия. Защо и казвам тези неща? Започвам с примери с библейските имена на хора. Именно за това, защото всяко име сякаш съдържа идея за нещо друго, то насочва към нещо. Ето, например, друго, Михаел или Михаил. Кой е като Бога? Значи, тия имена, така наречени теофорни имена, които завършват на Ел или на Ил, Михаел, Даниил, Гамалиил и така нататък, те съдържат приставката Ил или Ел, което означава Бог. Те насочват към нещо свързано с Бога. Други имена, не само Стария Завет, той нашите имена са такива. Името Николай. Николай е от гръцки. Никос, Лаос, победител на народите. Това означава буквално. И всяко едно име, моето Мирослав, слави мира или света, зависимост от това дали ще го разберем като българска или като русизъм. Ето това е някакво насочено. Конкретното име означава крайна сметка нещо друго. Сега ще видим така ли и при Божиите имена. Това ще е интересно. Тук отварям само една скоба, преди да започнем централната тема. В заобикалящия свят, спомняте си евреите, които имат самосъзнанието за избранници на Бога. И в крайна сметка в Стария Завет разбирането е такова. Те са избрани от Бога спрямо така наречения и в науката и от тях самите езичници, езически свят. Езичник в крайна сметка означава на народ, има някакви народни божества, народни вярвания, вярват в единия Бог. И те са избрани наистина да водят, да носят това божествено име, то да бъде свято, да премине тази, както беше сутрешната лекция на Светослав, във връзка с религията, да бъде предадено това послание чрез имена, понятия, образи, събития в Стария Завет и да дойде до епохата на християнството, откъдето знаем горе-долу какво се случва. Но в този заобикалящи езически свят има една идея, че познаването на името на някакъв Бог, конкретен, Бог на земеделието, Бог на плодородието и така нататък, ако знаем името му, то вече ние имаме някакво ограничено, разбира се, но все пак някакво влияние върху този Бог. Ние можем частично, разбира се, да показваме влияние. Тоест колко е важно в онзи стар свят, пък и до днешен, колко е важно името. Значи, знаеш ли името на нещо, вече имаш в кавички власт над него. Може да упражняваш някакво влияние. Със сигурност, да. Тоест, че е изгубено името на Бога. Да, но в същото време говори и други неща. Тук. Темата е, за това казвам, хем така особена, с диалектически елемент, хем и така прекалено свещена,
От крайна сметка става дума за нещо наистина, което трябва да бъде в нас свято. И сега, едни цитати, такива библейски от Изход, 3 глава, или Изход, както ще каже сестрата, ударението е на И, книга Изход. Ето, моето име е навеки и споменът за мен е от род в род, моето име. Ето, Моисей рече на Господа. Това е книга Изход, 33 глава. Ето ти ми говориш, води този народ, ами не яви кого ще пратиш с мене, ако и да каза. Аз те знам по име и ти спечели благоволение в моите очи. И така нататък за Божието име се говори много в тези начални Моисееви книги. Ето от притчи, пак ни в важността на името, какво е. Това е книга Притчи, старозаветната книга Притчи, 18 глава. Името на Господа е яка кула. Побегне ли в нея праведник, в безопасност е. И така нататък, да бъдеш оправдан в името и така нататък. Сега, в този случай, най-общо казано, името сякаш изразява абсолютната Божия природа. Каквото и да е то. Ние ще видим всъщност сега конкретно какви са тези названия, които в Стария Завет са давани на Бога. Основното в семитските езици, т.е. това число и библейски и еврейски, основното име на Бога е Ел. Ел. По-късно в гръцката транслитерация това става Ил, и затова казвам, че Даниел и Даниил е едно и също нещо. Но Ел, производно на което е... Да ги пишем или... Айде да ги напишем. Ще ползвам латинските, тъй като не съм толкова сигурен в стария еврейски език. От това Ел има две форми на единствено число, което става Елоах, и на множествено число, което се превръща в Елохим. Тази, тук, не знам дали се вижда от всички, срещнем ли в думите това им, това е задължително признак за множествено число. Сега, думата, това Ел е производно и в двете числа, и в единствено и множествено, но много по-често е в множествено число. Много по-често, преобладаващо по-често. И ако си спомним първите думи, първия стих на Библията, Битие 1 глава, първи стих, в начало Бог създаде небето и земята и така нататък. В еврейския оригинал звучи приблизително така. Берешит, Бара, Елохим, Хашамаим, Вет, Хаарец. Нали? Начало създаде Бог, Елохим, небето и земята. Пита се нещо важно в случая. Защо е в множествено число? Това е интересно. Цялата идея на монотеистичната еврейска традиция, която се по-късно трансформира в християнството и става световна традиция, световна религия, която обема почти целия свят, е идеята за единия Бог. Един. Не може да бъде друго нещо, защото ще бъде противоречие в понятието. Може да бъде само един абсолютния. Интересно обаче, че тук формата е в множествено число. И на много места в Стария Завет формата е в множествено число. Има ред тълкования, ред обяснения, които са приблизително, звучат логично. От, например, християнското тълкуване, какво е на това? Християнското тълкуване е, че тук става дума за предобраз на Света Троица, на Отец, Син и Свети Дух. И затова е в множествено число. По-късно има различни други тълкования. За мен все още този въпрос се стои като отворен въпрос. Аз, разбира се, съм приел част от тези тълкования за сравнително точни и истини, но все пак въпросът остава и според мен
той може да се тълкува в няколко... Да. Чували ли сте обяснението на Штайнер за това? Чакайте, ще стигнем до там. Добре. Да. Ще стигнем до там. За сега оставяме тази езотерична страна на въпроса. Моето тук философско светоусещане е, че може и да става дума за тези два принципа на единство и многообразие. Защото, в крайна сметка, духът е единство и многообразие. Той е един. Това са два свойства на единния дух. Той е един в себе си и многообразие в проявлението си. Така че тук можем да говорим в крайна сметка и за едно такова, вижте, философско тълкуване на множественото число, а именно като проявеното многообразие в света. Сега това ел, както казахме, се среща и в библейски и еврейски под тези две форми, единствено много число при ханаанците, въобще в тези древни народи. Ел е основното име на Бог. Той е едно такова название, всъщност. Това, приятели, не съм сигурен, че можем да го наречем точно име, защото той има производни, едно от което е Елохим. Друго нещо, например, Елион. Това е пак форма на Ел. Пиша го до и го чувате. Елион. В българските преводи на Библията, Елион е преведено като Всевишен. И тук има една интересна препратка към един такъв леко таинствен образ, който се появява в страниците на Стария Завет, а именно образа на Мелхиседек. И четат буквално цитата от библейската книга: и Мелхиседек, цар Салимски, изнесе хляб и вино. Той бе свещеник на Бога Всевишни, т.е. на Ел Елион, и благослови го и рече: благословен да бъде Авраам от Всевишния Бог, владетеля на небето и земята, благословен да бъде и Бог Всевишни, Ел Елион, който предаде в твоите ръце враговете ти. Авраам му даде 10-та част от всичко. Тук се появява друга форма на това Ел, под формата Елион, и то се запазва и в последствие. Тук мисля, че една от първите му употреби при Мелхиседек и след това върви нататък. То се среща в крайна сметка и в препоръчвания от учителя Псалм 91. Ако си спомняте, който пребъдва под покрива на Всевишного, ще пребивае под сянката на Всемогъщего. Който пребъдва под покрива на Ел Елион, с еврейските имена го замествам, ще пребивае под сянката на Ел Шадай. Това пък е превода Всемогъщ, всъщност, е превод на Ел Шадай. Това е, тук вече се срещаме с още едно име на Бога, което е много интересно и от езикова гледна точка. В гръцките преводи, сега на еврейски Шадай, ще се спра след малко на това, обичайната му интерпретация е свързана с голяма сила, с някаква всесилност. И затова, примерно в гръцкия превод на Библията, той е преведено с пантократор. Пантократор, всесилния, което в българския става всемогъщия. И сега, защо исках да върна внимание на Ел Шадай? Ако си спомняте, на Витоша има едно място, където, когато там 20, не помня коя година, 6-7, учителя извежда учениците на излет, има едно място, което в София често посещаваме, бивак, така наречен, който е кръщава също име, Ел Шадай. За който той казва, ние ще наречем този бивак Ел Шадай, което означава, казва учителя, истинският свидетел. Някакво ново тълкуване. Да, ново тълкуване.
А сега преди време, когато ми беше интересно да го да разбера всъщност това име, пък и скоро отново така се върна към тази тема, това име какви трансформации претърпява, какви преводи претърпява във времето, се оказва, че началото на миналия век един библеист започва да обръща внимание, че думата Шадай няма този семитски, т.е. не той е еврейски корен, както много други думи, а той търси един корен от акадския език и го намира и всъщност той се оказва с цяла школа с него, последователи, които са на същото мнение и същото становище, а именно, че Шадай е производно от акадското шаду, което буквално означава планина. И в този смисъл Ел Шадай има едно издължено Д при евреите. Затова ще го срещнете с двойно Д някъде. Ел Шадай, казва Уилям Олбрайт, всъщност означава няколко неща. Той може да се преведе като Бог планинарят, може да се преведе като Бог от планината. И третата форма, която така е може би разбираема, Бог обитаващ планините. И ако си спомним сега някои моменти и в библейската история, и от Стария и от Новия Завет, най-важните теофании, най-важните иерофании, т.е. Божиите явявания и въобще явяванията на сакралното, са ставали на планините. Моисей приема 10 Божи заповеди на тези камени скрижали на планината Синай. Не само по планините, има ред събития в Стария Завет. В Новия Завет също, когато Христос остава сам, се осамотява, той отива на планината да се моли. И в този случай, този превод на Шадай през акадското шаду за мен съдържа доста голям потенциал. Бог обитаващ планините. А между другото, то се потвърждава и от страниците на Стария Завет, защото когато има една битка на еврейската армия с сирийската армия, евреите побеждават тази битка, след това сирийците, не помня, ще го мога по-скоро се интересува да го намерим къде е конкретния старозаветен пасаж, но го цитирам по име. Сирийците всъщност, оправдавайки загубата си, казват на своя владетел, на своя цар. Да, казва, те ни победиха, защото техният бог е бог на планините. Но ако казва се бием с тях в долина, ще ги победим. И след това не се знае какво става, не са събили в планина, но в долина, но там беше така интересно позоваване. Техният бог е бог на планините. Затова наистина този превод като акадски език всъщност е доста плодотворен, според мен. В библейската книга Изход има един разказ, който е особено плодотворен за по-късната традиция на тълкуване на Божията природа и Божието име. И вие ще си спомните веднага който е разказ, само като ви кажа няколко неща. Спомнете си неизгарящата капина, който така се занимава с библейските разкази и събития, веднага ще се спомни. Моисей, пасейки овците на тъста си, се доближава до едно място, където вижда някакво чудно явление. Капина, която гори и не изгаря. Той се стъписва, да види какво се случва и чува оттам таинствен глас. Моисей събуи обущата си, защото мястото, на което стоиш, е земя свята. Той се стъписва, събува си обущата и тогава Бог, спомняте го, призовава да отиде и да спаси
народа си, който тогава в този период е под египетско робство. Са роби на Египет. Защо го разказвам това? Там интересният момент е следният. Моисей задава въпрос. Добре, аз ще отида и ги спася. Ще им кажа, че ти ме пращаш. Но ако ме запитат, кой си ти, който ме изпраща? Как е името ти? Какво да им кажа? И това, което изговаря тогава Бог, се превръща в обект на внимание до ден днешен, претърпява най-разнообразни интерпретации и в богословската литература, и в философската и така нататък. Той му казва следното. На еврейски, ще го произнеса според, което горе-долу звучи на този стар еврейски език. Той така нарече библейски еврейски, малко по-различен от днешния еврит, малко казвам, съвсем леки изменения има. Ехеех, Ашер, Ехеех. Това нещо Ехеех, Ашер, Ехеех, буквално преведено на български език е съм, който съм. Не, няма аз. В някои от протестантските преводи е преведено аз съм, който съм, а в случая нямаме аз. Няма аз. Той може да се подразбира чисто езиково, но няма. Но интересно е, например, че в други случаи Бог казва аз съм и там си има еврейското аз. В случая тук го няма. Съм, който съм. Което обаче в стария еврейски, който в крайна сметка глаголите са звучали както в сегашно, така и в бъдеще време. Не случайно Мартин Бубер, еврейски философ съвременен, т.е. от 20 век, извинявайте, който обръща внимание на тази форма на еврейския, а именно това означава и ще бъда, който ще бъда. И в двете форми, в сегашно и в бъдещо време. В този глагол шер, т.е. ехеех, извинявайте, защото сега шер е който, и ехеех означава и съм и ще бъда. Сегащо и в бъдещо време. Но какво значи всъщност да се върнем на тези думи на Бога, съм, който съм или аз съм, който съм? Ако ги разгледаме така в повърхностен план, Бог всъщност какво ни казва, че е? Ами, че той Моисей, това не му ли е ясно в крайна сметка, че Бог е? Кой друг може да е, освен Бог? Нали? Той му казва, разбира се, нещо различно. Съм, аз единствен съм. Единствено аз съм. Всичко друго, което е и което виждаме и което сме и ние, сме някакви форми на проявление на това съм. Тоест, аз единствен съм. В православния превод са го дали като аз съм вечно съществуващият, което е точна интерпретация. Нали? Точно и вечно съществуващ, той е съществуващият винаги. И е бил, и ще бъде. И това дава основание всъщност на някои от средновековните философи да твърдят, че Бог е самото битие. Тоест, че той е назовал себе си като битие. Там, при Моисей. Разбира се, тълкования има много. Това е, не случайно казах, това става обект на всякакви възможни интерпретации, по-късни и по-нови, всякакви. Но сега оставяме това на страна. Сега само, в тази връзка с Ехеех, Тома Аквински, такъв средновековен философ, използва той на латински израз, Бог като ipsum esse subsistens, самосъществуващото, на български звучи така, самосъществуващото си битие, т.е. абсолютната самодостатъчност на Бога. Абсолютна самодостатъчност. Дали, това е ясно, но интересно през това и така наречено име. Ето вижте сега, той го пита как е името ти. И той му казва, съм, който съм. В крайна сметка ние питаме, това име ли е? Това име ли е? Това е просто обяснение на някакво
Защото битие не е име, съществуващо не е име или съществуващият. Не е в смисъл, име е в смисъл на това какво ние разбираме под име. Нали? Как? Като единствен. Единствения, да. Единствения, окей, но това е, как да кажа, това е дефинирам, някаква дефиниция на Бога. И затова проблема с името все още си остава. Връщам се за малко към Ел Шадай, защото Бог сключва завета си, като не случайно имаме Стар завет, Нов завет. Защо завет? Какво значи завет? Завет, тая еврейската дума за завет има две значения. Едното е включвам някакъв договор, сделка правя с някого, нали, доста елементарно звучение. Другото, разбира се, е това сакралното значение на сключвам някакъв сакрален съюз с някого. Правя завет с тебе. Бог прави завет, т.е. сключва сакрален съюз с своя народ, който да носи името му след този свят, който, нали, не го познава толкова така конкретно, както, например, го познават евреи като конкретен Бог. И от тук от Битие 17 глава, 1 стих, Авраам беше на 99 години и Господ се яви на Авраама и му рече: аз съм Бог всемогъщи, аз съм Ел Шадай, ходи пред мене и бъди непорочен. Тук Бог има в този еврейски език, там си има аз съм. Затова споменах, че протестантският превод е аз съм, който съм, но в случая аз е подразбиращо се. Трябва да е в скобички. Няма аз. То е интересно, между другото, това, че там няма аз. Сега, идваме до централното, да ви кажа, ако може така да се нарече, централното име, с което в крайна сметка е познат Бог в този период, а това е името Яхве или Йехова. И двете са допустими като звучение. Произнасял се по двата начина, пък и до ден днешен се произнася по двата начина. Само искам да спомена тук, че той е придобивало това име е придобило различни форми през годините. То в храмно-християнската литература се среща и като Яове. А на някои места, в някои гръцки текстове, като Ябе. Защо го казвам? Защото както то, така и множество други понятия, свързани с библейския контекст, са претърпявали трансформация в звучението си. И когато ние казваме името носи вибрации и така нататък, да, носи, но за вибрации и тя претърпява някакви трансформации с времето. Сега, ако си спомним в Битие глава 22, когато Бог заповядва на Авраам да пренесе сина си Исак в жертва, много силен, такъв разтърсващ екзистенциален момент във връзка с послушанието на Авраам към Бога. И в крайна сметка не случайно от целия Стар Завет само Авраам е наречен приятел Божий. Новия Завет, чрез Христос всички ставаме приятели Божии, но в Стария Завет само Авраам е Божий приятел. Защо обаче? Такъв изпит не знам кой би могъл да понесе. И той му казва: иди, взимаш сина си Исак, качваме се тук на планината, на хълма, пак забележете, пак на хълма, ще го пренесеш жертва. Он казва: добре, що мислиш, сина ти? Това нещо как звучи, нали, на днешните ни уши. Нали, доста странно. Това е толкова сериозен изпит, който Авраам, изтърпявайки го, изпълнявайки го, всъщност се превръща вече в ученик, както и Йов. И, нали, тръгват там и Исак пита: тати, нали, къде е животното, което ще пренасям в жертва? И тогава Авраам произнася една формула, която и до ден днешен ние имаме като формула — Йова Ире. Това е всъщност форма на Яхве Ире, което буквално означава Господ ще предвиди. Господ ще си предвиди жертвеното животно.
Ето вижте, което в нашия молитвеник и при учителя го има, това е трансформация на онази библейска фраза Яхве Ире. И това е, защо казвам, че има много производни имена. Яхве Ире е едно такова производно име. Яхве Шалом, второ такова е, Господ е мир. Друго много интересно също име е Яхве Цебаот. В нашите преводи през гръцки е станало Саваот, но всъщност е Цебаот, Господ на силите. Господ на силите, което в началните си фази се е разбирало като войската на Израел, изобщо на Израил древния, която се бие там с всякакви други, но в крайна сметка това става една от определенията на самия Бог. Сега, формата Яхве е производно всъщност на онзи глагол, за който споменахме с прикапината при Моисей, глагола Ехее. Той звучи малко странно в различните интерпретации на еврейския Ие, ама има едно такова придихание, което не се чува. Ехее е по-точното звучение. И това Ехее става Яхве. И в крайна сметка това означава същото. Яхве е съществуващ яд. Езиково говорим. Може да се споменават и много други, но мисля, че не е нужно толкова. Кладош Израел, светият Израилев, Яхве Шама, Господ е там, Яхве Циткену, Господ е наша правда и така нататък. Сега идваме до Новия Завет. Да забележим това, което почнахме в началото с Господната молитва, така както е известна в целия християнски свят. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое или Твоето име. И тук въпросът, който може да се зададем, който при нас се задавам доста време, кое е това име? Да се свети името Твое. Кое е това име обаче? Това Ел Шадай ли е? Ел Елион ли е? Яхве Шалом ли е? Яхве ли е? Яхие Хашер, Яхиех ли е? Бог ли е? Ел ли е само? Кое е име? Защото и при учителя да се свети Божието име, всичките тези неща да се освети също, казва той, в нас, в нашите души, името Божие. Кое е името Божие? То едно ли е? Забележете, Христос каза Отче наш. В страниците на Новия Завет до край, в крайна сметка оригиналите не са стигнали до нас, има или преписи, които се смятат за оригинали, които по-голямата част от Новия Завет е на гръцки език, само Евангелие на Матей го има в арамейски останал. Арамейски е много прилича на еврейски, той си е всъщност почти говоримия език по времето на Исус Христос, но писменият си е еврейски език. Никъде Христос не споменава, или поне в това, което е останало езиково до нас, някои от тези имена. Но казва Отец. Вашия Отец, моят Отец. Отче наш. И постоянно Отец. Него Бог е Отец. Тоест има отношение син към Отец. Не споменава име. А същевременно казва да свети се име Твое. Сега, много е вероятно. Сега Отец. Ава. Да, той всъщност това е. Да, просто са го в нашото на български така се удари, но Ава. Или Аба в някои изречения. Аба или Аба. В крайна сметка, дали всъщност по подразбиране Христос няма предвид Яхве? Може да се е подразбирало. Тоест, това е еврейска среда, в която той работи, в крайна сметка. Нали? Еврейски контекст е. В еврейския контекст, въпреки че, както виждаме, те имат множество имена, има няколко централни. Шадай, производните на Ел Елион, Ел Хим, Елоах и Яхве.
Ава и Ефе звучи малко близко. Да, звучи близко, да. Отец, в крайна сметка. Така че в Новия Завет, дали това име е цялата Света Троица, Отец, Син и Свети Дух, дали е конкретно име някой от Стария Завет, това е трудно да се разбере. Сега преди малко някой спомена за Щайнер. При Щайнер интерпретацията е, че това е една иерархия от духовни същества, и затова е в множествено число. Тези 7 същества, да, то на български не може да се каже хими, нали, звучи странно, защото им вече е множествено число. 7-те Елохим са тези, които всъщност създават и света, в крайна сметка. Нашия свет. Да, материализират света. И Яхве всъщност е един от тези 7, който пряко вече управлява това време. Сега няколко само езикови, бих искал няколко езикови препратки да дам. Те може да са ви интересни. В Новия Завет, който в крайна сметка остава до нас през гръцки език, тези имена Яхве и Елохим са дадени в превод Господ и Бог. Тоест Яхве Елохим е Господ Бог, в крайна сметка. Тоест Кириос и Теос. Яхве преведено с Кириос, т.е. на български Господ. Елохим минава през гръцкото Теос, което значи буквално Бог на български. И това някак си е запазено във всички преводи по този начин. Освен в някои преводи, има някои такива общества, за които фокусът върху Божието име е централен. Там свидетел на Йехова беше едно такова общество, което в техния български превод на Библията, навсякъде, където примерно при нас Стария Завет е преведено Господ, стои и където в оригинала стои името Яхве, те го превеждат с Йехова. Нали? Толкова централно да се слави. То, между другото, ако спомним, произнасянето на Божието име в множество култури е нещо, важна духовна практика. Спомняте в Индия мантрите към Кришна, към Вишну, постоянното произнасяне на Божието име. Даже си има маниста такива, които колко пъти ще произнесе 108 пъти и 109-то вече е самото Божие име и така нататък. Тоест, това е важна духовна практика, в крайна сметка, произнасянето на Божието име, защото малко по-нататък, ако имаме време, всъщност времето напредва, но ще се спре на другия елемент на Божията безименност. Защото в крайна сметка тези имена са едни пътища към абсолютното, което да видим има ли име. Сега. На български къде произхожда? Имаш ли някакви? Падал ли си на това нещо? Най-вероятно богат, т.е. изобилен. Имаш всичко. Притежаваш всичко. Не съм се ровил толкова. Откъде пък е тая дума, нали, в български език? Да, не съм много сигурен чисто езиково. Какъв е точният корен? Всъщност главният древнотрапейски бог е Багайос. Дали да произхожда от него? Багайос. Не мога да кажа. Със сигурност не мога. Не съм правил чак такива. Звучи адекватно да е това, ама за мен не е сигурно. Да, въпрос на проверка. Сега, да се върнем в Новия Завет, определенията, които се дават на Бога, директните, през формата на глагола съм в трето лице, т.е. тази копула логическа нали, нещото са само 3 в Новия Завет и всички принадлежат на апостол Йоан. Той е най-склонен към директно приложение на формата Бог е. И ако си спомняте какви са те, помните Бог е, какво е Бог е? Страниците на Новия Завет. Бог е. Не мога. Как? Всички знаем какво е. Бог е любов. Любов, така. Друго, какво се спомня?
Не, това е друго. Няма такива. Това при учителя Бог е всемъдър. Бог е дух. Бог е дух и светлина. Трите неща. Няма други директни определения през формата през сън. Бог е дух, Бог е светлина, Бог е любов. В крайна сметка, Бог е и трите, това са негови качества, това са проявления, не е самата му субстанция, това са негови проявления. Интересно е, и всички са при Йоан. Той е най-склонен към това, в крайна сметка, любимия Христов ученик. Сега вижте нещо интересно. Имаме ли време? Айде, имаме време, да. Защото смятам, че ще бъде интересно това, което. Още малко. Може и повече. Все пак сме предобре. Вижте се нещо интересно от веригата. Това са думи на протоколиращия и после и на учителя. Защо казвам, че са на учителя? Защото това са вече сказки след 1897 година, т.е. след посвещението, но когато смятаме вече, че се проявява учителя, т.е. това не е просто младия Петър да казва нещо. Ето сега, думи на протоколиращия. Първо, цитирам буквално, Отец, благодарност Богу Отцу. Второ, молитва към Господа Исуса Христа, Яхова Елохим, за да даде подкрепа за себе, близки, домочадие, народ, славянство и цялото човечество. Трето, молихме се на Светия Дух, Адонай, да даде просвета и изпълни всяка мъдрост. И сега думи на учителя. Тази година можем да направим така. Всякой, който се намира в нужда, отправете до мен писмо и аз ще ви определя време, когато да се молите. И да знаете, че ще се определи една форма на тия писма, защото когато го получите, да знаете за кого да се молите. И в такива случаи винаги ще призовавате тримата приятели повдигнато с главна буква, като казвате и имената им. А когато призовавате приятелите с главна П, казвайте: Господи Исусе Христе, Яхова Елохим, Утешителю, Дух Свети, Адонай. И така нататък, няма смисъл да продължавам цитата. Адонай е интересна форма. Много от вас ще си припомнят, че всъщност евреите употребяват това друго Божие име, Адонай. Всъщност с него заместват самото име, Яхве, тъй като се опитват да спазват буквалистично тази заповед, една от Божиите заповеди: не призовавай на празно името на Господа своя Бог. Защото Господ няма да остави ненаказан оня, който призовава името му на празно. При нас не е на празно, тук е образователно. Така, още нещо. Пак от веригата. Ето, името Божие е сила, а не само извинете, не от веригата, това е от беседа. От веригата. Моя грешка. Веригата си е това. Името Божие е сила, а не само понятие. И който призовава името Божие като активна сила, той всякога ще има отговор. Всякога, когато се призовава името Божие, трябва да се приеме, че се призовава сила. И сега, нещо друго интересно. При разотиване в 12 часа на обед, господин Дънов ни каза в разговор, че същинското име на Бога е Йод Хей Вав Хей. Това казва и Кавал. Наши... къде? Ей тук. Чакайте малко. Защото е хубаво. Трябва да го изпишем, нали? Тъй като е сила. Това, щом е сила. Ето го това йодчето на еврейски. То е като ещче, латинско е само, че обърнато и обикновено стои отгоре. Йод Хей Вав Хей. Така наречената свещена тетраграма. Тя е тетраграмон, т.е. 4 знак, 4 букви. Но всъщност те са 3. Те са 3 букви. Те едната се повтаря. Я, Х и В. Я, Х, В. И вижте сега.
Нещо друго. Ето, нам е необходимо, пак от веригата, да изговаряме името на Исуса Христа за нас и за другите. Затова това име предизвиква онези принципи в Вселената, които творят, които принципи са божествени и носят милост и благост. Йод, хей, вав, хей. Тъй се произнасят на еврейски тези велики принципи и природни сили, които в трите свои разклонения носят благословението на света, ако правилно се зачитат и разбират. Ако правилно се зачитат и разбират. Тоест, ето че, как кажа, това, което разглеждаме тук, дали кое е Божието име, доколко е име, колко е название на нещо, всъщност ние ги разглеждаме през традицията, през библейския език, чисто езиково понятийно. Но в крайна сметка това са сили. Това са сили, когато произнасяйки ги, ние вече призоваваме всъщност определено благословение. Тоест имената и Шадай, и Яхве, и Христос, даже това е също име, да, знаем всички какво значи там през гръцки, през Ишуа, през еврейското Ишуа, пък през гръцки Христос, помазаника и така нататък. Да, то има някакво нещо, което означава, но като име, като дума, като призоваване, то е вече сила. Тоест, независимо, че езиково виждате, че има различни такива трансформации, значат някакви работи. Сега, тук за учителя за имената, за името Божие в различни контексти го поставя. Самия той казва, ето, например, ще го прочита малко, е дълго, но може би ще ви е интересно. Даже не право, ще ви е интересно. Христос казва на учениците си. Това е от беседа. Ако сега не сте попросили нищо от любов, то е защото не знаете как да просите. Казвате, кое е името Божие? Който дойде до това име, той е разрешил всички въпроси в себе си. Всеки от вас трябва да разреши тези въпроси. Външно човек може да постъпва както и да е, но дойде ли вътрешно до това име, той трябва да го разреши напълно, да освети името Божие в себе си. Аз не искам да говоря върху това име, защото не можете да го разберете. Ще го изказвам. Не можете да го разберете. Казвате, не сме ли видели Господа? Още една крачка ви трябва. Знаете ли какво се говори там в Стария Завет? Когато Моисей искаше да види Бога, Бог му казва, ти не можеш да видиш лицето ми и да останеш жив. Защо Моисей не можа да види лицето на Бога? Защото би човек. Той му каза, ти можеш да видиш само гърба ми. След това Моисей каза, че Бог е много милостив и дълго търпелив. Много хора като Моисей искат да видят лицето на Бога. Моисей, който беше един от посветените, не го видя, че те ще го видят. От голям патриотизъм към еврейския народ, когато искаше да освободи, Моисей направи едно престъпление. Уби един египтянин, от страх избяга в пустинята, дето 40 години наред паса овците. Тук Бог му се яви и му каза да изведе еврейския народ из Египет. Като дойде до Бога, каза му се, ти не можеш да видиш лицето на Бога и да останеш жив. Никой не може да види лицето на Бога и да остане жив. Сега да сме благодарни, че не виждаме лицето на Бога. Не живеем. Дали по-добре да не го виждаме. То всъщност то е невъзможно. Да види какво значи, ако човек някакъв смисъл да си представим. Представете си, че вижда лицето Божие, първото трябва да е нещо конкретно. Бог е всеобемно. Ами не, според мен изобщо е невъзможно. Изобщо е невъзможно, защото това означава да излезеш извън Бога някъде и да го видиш отвън. Какво има извън Бога? То няма нищо. Да всички сме вътре в Бога. Как ще видим Бога? Обаче пък интересно, да, лицето му не ни е достъпно, но някакъв смисъл усмивката му е достъпна. В крайна сметка, всяка искрена човешка усмивка Бог се поведе. Ето лицето му не виждаме, но усмивката му виждаме. Това е метафора само. Така малка заобикалка. И сега,
Приятели, още малко. Да. Адонай какво означава точно? Кои? Адонай. Адонай се превежда обикновено с Господ мой. Господ мой. Адонай, да. На български така. Сега точната етимология от Адони. Адони, даже в съвременния еврейски Адони е господин. Нали? Господ, да, Господ. Ама това те при евреите са, обикновено корените са 3 букви. Не съм се занимавал точно през какви трансформации преминава. За това не мога да кажа сега. Но обикновено се превежда като Господ мой. Да? Едно име Ишва. Що го срещу ли си го? Ишва? Може. На български пише Ишва. Може да... се казва Ишва. Това е персоналното проявление на абсолюта в Индия. Ишвара. Да, в Йога Сутра, например. Защото казва, ако искате да се обърнете към Бог, кажете Ишвара. Ако искате да свършите някаква работа, кажете Ишвара. Ишвара. Да. Значи в Йога Сутра, например, на Патанджали, малко към изтока отиваме сега, извинете. Така само скобка. Да, това е интересно. Аз не съм го срещал. Да, това е означава буквално Господ на български. Това е всъщност защо споменах Йога Сутра, това е съчинението на Патанджали, където обяснява принципите на йога, на доктрината, нали? Не на практики някакви, на метафизиката всъщност. И там всъщност Ишвара е представен като върховния учител. И това се смята, че е персонализираното проявление на абсолюта, на Брахман. Брахман е абсолютното. Безименно, без качество. Първа причина, която е абсолютно даже недостъпна. Обаче тя е достъпна през Ишвара, т.е. през персонализирания вариант, персонализираната форма, който е, казва, учител на древните, казва Патанджали. Учителя на учителите. Маха Гуру нарича. Ишвара е Маха Гуру. Най-древният учител. Това, между другото, е една препратка, когато учителя казва, има само един учител в света. Само Бог е учител. Всички други са негови форми. Всички други учители са такива. Това също име, да. Това е също име, но понеже казахме, че се ограничим само до библейския контекст. Защото, ако отидем в изтока и в Индия, там, знаете колко много имена има, какви значения, всякакви. Но интересно е друг момент. Което използваме на учителя, пак да дава един вид он, че е Том или Аум, пак е призоваване на Господ. Естествено. Пак е Божие. Така е. Ама, нали, трябва лекция цял ден да няма смисъл. Няма смисъл. Тя все пак е нещо по-ограничено. Така е, да, но също. Но интересното е, че в Битие 32 глава, нали, попита Яков, думайки, обади ми твоето име. Кажи ми твоето име. А той отговори, защо ме питаш за името ми? То е чудно. И го благослови там, казва. По подобие на Съдии, в книга Съдии 13-18 пак. А ангелът Господен му каза, защо питаш за името ми? То е чудно. В някои преводи е тайно или непостижимо. Значи ще и библейския контекст, библейската диалектика също е особена. Хем има имена, това ми има, това има, обаче все пак, че то е чудно, то е тайно, как ще го знаете, не може да ме знаеш името. Вижте колко интересно. Това са малко места са такива в Стария Завет, които има. Тук с буквално 2 са всъщност в книга Битие и в книга Съдии, но ето защо ме питаш за това, за моето име. То е чудно. Чудно е на български превода. Думата може да се преведе и като тайно. Тайно, незнайно. Сега при учителя ще пропуснем, нали? Той говори също за... Айде, ще го прочетем. Нали, имаме малко време още. Имате малко търпение още. Защото вече цял час стана и все пак. Добре, ето, според нея, т.е. окултната наука става дума, първоначално човек е бил велико същество с голяма разумност. Той знаел много повече, отколкото сегашните учени. Щом се изявил в света, той произнесъл първо думата любов, ключът на живота. Де е този ключ сега? Изгубен е.
И до днес окултистите търсят изгубения ключ. Които поддържат това твърдение, те са изгубили ключа. Днес никой език няма този ключ. Значи всички съвременни езици са без ключ. И всички религиозни хора нямат ключ. Във всички религии се говори за Бога, но не със същинското му име. Първият човек, който назовал Бога с истинското му име, той изгубил тази дума. Коя е тази дума? И ще да поясня. На български е Бог, на турски Аллах. Обаче това са преводи на първото име на Бога. Са преводи. Понеже тази дума е изгубена, хората и до днес говорят неразбрано. Говориш на Бога, но той не те слуша. Бог ще те разбере само тогава, когато произнесеш истинското му име. Така и на религиозните казват, че трябва да вярват в Бога, но с заповед работата не се върши. В кой Бог? Важно е да се знае истинското име на Бога. Турчинът казва, в Аллах ще вярваш. Това са все неразбрани въпроси. Сега ние говорим за научно, изнасяме самата истина. Поради неразбраната същина на Бога в сегашната религия, както и в миналите, има голям упадък. Под думата Бог ние разбираме разумното върховно начало, от което проистичат всички души и богове и на което не знаем същинското име. И още нещо. Бог е обширна идея, за която най-малко трябва да се говори. Според мен човек трябва само един път в живота си да произнесе това свещено име. Впрочем, това не е още същинското име на Бога. Аз произнасям същинското име на Бога само един път в годината и когато го произнеса, душата ми се отваря, като през месец май и се изпълва със свещен трепет. А в веригата, видяхте какво казва, кое е същинското име на Бога. И той там казва, че това са творящи сили. Не, казва. Сега ще се върна. Не казва, че това, че са сили, но казва също. Чакай, ще го прочета отново. Направо се казва същинското име на Бога и Йод-Хей Вав-Хей. Не е същинското име на еврейски, на арабейски. Не казва, че това е същинското име. Защото може да има същинско. Чакайте, сега ще говорим това. Да говорим прецизно. Не, сега ще ви кажа. Ето, цитирам директните думи. При разотиване в 12 часа на обед господин Дънов ни каза в разговор, че същинското име на Бога е Йод-Хей Вав-Хей. А по-нататък, да, казва Йод-Хей Вав-Хей, тъй се произнасят на еврейски тези велики принципи и природни сили, които в трите скория склонения и така нататък. Да, вижте сега, естествено, че са принципи, но тази тетраграма, тя и до сега е станала някакси. Затова, когато Христос говори да се свети името Божие, най-вероятно в тази еврейска среда това се е подразбирало, че е Яхова или няма какво друго да е. Казвам вероятно. Дали е така? А не може ли да се разбере в смисъл, че да остане свято името Божие, точно това е, за което ние не знаем. И то остава свято точно защото не го знаем, защото ако го знаем, използвайки го постоянно, ние ще го опетним. Това е идеята на цялото нещо. Той и в исляма го има същото. Те казват, Аллах има 100 имена, от които ние знаем 99, но стотното никой не го знае. Да, така е. Те даже не са и 99, нали? Ама какво е? Това е метафора. Да. Сте избрали 99, които са написали, но това е идеята, която заляга и в учението на учителя. Когато използваме думите, винаги натоварваме с правилното значение, за да може да се получи правилната вибрация и да не ги използваме направно, за да не ги опетняваме. И дава пример, любов е опетнена дума. По-добре използвайте благост, защото на български тази дума има много по-силна вибрация. И това е идеята, това име да не се знае, да остане. Та идея, учителя постоянно говори за любов с тая дума. Да, то е използвано, но все пак даде обяснение, че благост в случая е по-силна. Така ли, ама ето, че той би се противоречал. Това е идеята името
става свято, защото ние не го знаем. Ще го знаем. А може да го знаем. На български казваме благословен Господ, Бог наш. Това е библейска такава. Има едно, като че ли има едно противоречие, следното ще го опиша, нали? Да. Пример. Да, слушам. Значи, абсолютният дух на битието, както казва след една песен, е абсолютният Бог там. Да, точно така казва, да. Именно той е непроизнесим, непознаваем, абсолютна тайна, нищо не можеш да кажеш, да помислиш, да почувстваш, каквото и да е за него. За нас той е абсолютна тайна. Не можем да нищо не имаме. От там нататък този проявена, да кажем, единството, което знаем, че е първата причина, тази проявена първа причина, вече ние работим само с проявения Бог, който е точката на кръга и който вече почваме да го на неговите проявления като Отец, Син, Свети Дух и така нататък, като Елохимия, като в Завета на Светите Горящите света, всички които са сили на Бога. Да. Това са все аспекти на Бога. Точно така. Проявления на Бога, на този абсолютен Бог. И точно така, давайки, ако той е всички тези прояви на Бога, на проявения Бог, те могат да бъдат по някакъв начин изследвани от нас, макар и косвено, чрез техните прояви. Това, което виждаме, нали, всичко, което учим и което учи учители и така нататък. Но към абсолютния Бог ние нямаме абсолютно никакво отношение. Ние няма как да му дадем име. Как ще дадем име на нещо, което е абсолютно непознаваемо, неразбираемо, ние каквото и да кажем за него, това е безмислено. Спрямо нашите човешки... момент. Да. Или се получава едно противоречие между това, нали, дали е възможно изобщо да има някакво имане истински на абсолютния Бог, или пък, нали, разбираш какво е. Много добре разбирам се. Това е продължението на темата, ама, нали, ти я продължи първо. Въпросът е да го ще стигнем до там. Това е последният етап. Сега, ако искате, изчакайте малко, защото това, което може да добавите, може би ще се съдържа в това, което ще допълним. Сега, това беше хубав въпрос. Учителят наистина казва, ако си спомняте, човешката душа се пои от един велик извор. Той извор е човешкия дух. Човешкият дух се пои от още по-велик извор. Това е Божия дух. А пък Божия дух се пои от най-великия извор. Единният незнайния дух на битието, за когото никой нищо не знае. Абсолютният дух на битието, за когото никой нищо не знае. Забележете, за когото никой нищо не знае. Това дали, ако разбираме буквално, това означава, че тия богове там, които са, те нищо не знаят. Какво става за нас? Но, сега да завършим тук с няколко неща още. Това е един цитат, приятели, от един автор, той е ранохристиянски автор, Дионисий Ареопагит, който обаче не е този библейския Дионисий. Това е автор, неоплатонически автор, от най-рано от 4 век, а може би по-нататък. Но това заляга в основата на две течения в християнското богословие, които са наречени през гръцки катафатично и апофатично. Катафатично, т.е. утвърдително какво Бог е. Светлина, дух, любов, и какво Бог не е. Апофатично, т.е. чрез това какво не е, християнските автори даже твърдят, че изразяваме по-добре неговата същност, отколкото през директните определения и утвърждения. Тоест, едното е плана на славословието, където има много имена. Яхве, Елохим, нали? Другия е плана на мълчанието, където запазваме мълчание. То е мистическо мълчание, тъй като отиваме към неизразимото, към незнаеното. Абсолютно не знаете, защото казвам незнайното. Защото ние не знаем всъщност този абсолютен принцип. Какво е? Можем да кажем той, нали, в мъжки род. Не знам, аз не мога. Може и абсолютният, може и абсолютната. Нали, крайна сметка това са форми на човешки. И затова казвам абсолютното. Нали? Ето сега, това е на Дионисий. Според мен с него ще завършим и после вече ще си говорим. Ето какво казва Дионисий. Това е точно във връзка с Божиите имена. В крайна сметка това така се казва и съчинението. След като пресекне всяка умствена дейност, се ражда единението на обоготворените умове в свръхбожествената светлина
и така единени боговидните умове по подобие на ангелите и доколкото е възможно възпяват Него, най-могъщия, единен, оттърсени от всичко съществуващо, истинно и свръхприродно просветлени от преблаженото единение с Него. Защото без сам да е нищо от съществуващото, бидейки свръхсъщностно отделен от всичко, той е причината на всичко съществуващо. Следователно, не е възможно онези, които са възлюбили истината над всякаква истина, да възславят богоначалната свръхсъщностност, която е някакво свръхдействително битие на свръхблагостта, като разум или сила, нито като ум, живот или същност, но е редно да я възпяват като превъзходно откъсната от всякакво състояние, движение, живот, въображение, мнение, име, разсъдък, размисъл, умопостигане, същност, установеност, пребиваване, единение, граница, безграничност, изобщо от цялата съвкупност на съществуващото. След като само по себе си единното е субстанция на благостта, бидейки причина на всичко съществуващо, то като благоначален промисъл на теархията трябва да бъде възпявано от всички причинени съществувания. И понеже всичко попада в неговата област заради самото него, което е преди всичко и всички неща са застанали общо с него, доколкото произхождат от собственото му битие, което ги поддържа като основа на цялото съществуване, то всичко го желае. Умствените и разсъдъчните същности го желаят познавателно, по-низшите осезателно, през сетивата. И всички останали според свойственото им жизнено движение или придобития за същността им начин на съществуване. Прочее, тъкмо защото са узнали това, богословите го възпяват като безименно и извън всяко име. Безименно е, когато казват, че самата теархия в едно от мистичните видения на символичното богоразкриване е укорила онзи, който е попитал как ти е името, това, което цитирахме в Битие 32 глава. И сякаш го отклонила от всяко знание за божествените имена с отговора: защо ме питаш за името ми? То е чудно. И действително не е ли чудно името, което стои над всяко име? Безименното. Или цитат от Ефесяни, глава 1 от апостол Павел към Ефесяни: по-горе от всяко име, с което именуват не само в този век, но и в бъдещия. От друга страна, теолозите го прославят и като многоименно, водени пак от собствените му думи. Аз съм съществуващият. Изход 3.14. Аз съм живот, светлина, Бог, истина. Аз съм истината и пътя и така нататък. А и сами богомъдрите многоименно възхваляват всеобщия причинител, изхождайки от всичко причинено като благ, красив, мъдър. Тук той дава библейските препратки. Възлюбен, Бог на боговете, Господ на господарите, свет на светите, вечен и така нататък. По такъв начин на всеобщата причина, съществуваща над всичко, наистина подхожда и да не бъде с никакво име назовавана и да бъде назовавана с всички имена на съществуващото, за да е в най-точното си основание всеобща повелителка, държаща около себе си всичко, което зависи от нея като причина, начало и край и така нататък. Има още малко, но в случая това няма значение. Тоест, ето как Дионисий, това е още в най-вероятно 4 век, но може и да е малко. Дионисий Ареопагит е първи век. Вижте, няма спор. Дионисий Ареопагит от 1 век е друг Дионисий Ареопагит. Не е този, защото той използва неоплатонически понятия, които в 1 век не са били налични. Единно, всемогъщо, така нататък. Са различни хора. Дионисий е друг. Той е известен от писанията на Новия Завет. Този се е кръстил по същия начин и затова в литературата обявено го назва псевдодионисий или псевдодиопериопагит, за да се различава от библейския. В крайна сметка той е някакъв неоплатонически богослов и философ и той обобщава прекрасно това, за което говорим в тази диалектика на Божията име и безименност. В крайна сметка, наистина, както спомена сестрата, нали, за 100 имена на Аллах, от които ние знаем 99 и последно, от които не го знаем. Нали, той в библейския контекст кажи рече казва същото. Нали, ние го назоваваме по много начини, но в крайна сметка има една област, която е неназовима. Тоест Бог е абсолютно анонимният, непознаваемият, всичко това, което всички тези качества,
Да, определения по-скоро или отнасяния, защото те не са определения, по-скоро отнасяния към неговата природа, водят до това неизменно и неизразимо. Но все пак да обърнем внимание, че да, ние абсолютно име, което може да не е име, в крайна сметка, най-вероятно не е име, ние не знаем, но как обаче, ако е така, т.е. ако ние си кажем, ние нищо не знаем за абсолютното, за какво говорим за него постоянно? Към какво се стремим в крайна сметка? Да славим името Божие или постоянно да се свети името Божие, от вчера съм казал, славете името. Да, т.е. какво искам да кажа? Всички тези имена, за които говорихме, не само в библейския дори контекст, старозаветния, щете и в народите на изтока, особено в индийските там триади и всичките тези имена Божии, които възпяват и чрез което възпяване се свързват с самата природа на Божественото, всички те са мостове, в крайна сметка, към Божията природа. Всички те са някакви врати, които ни отварят към познанието на неговата природа. В този смисъл, преди малко Ангел, като спомена за темата, нали, не е безсмислено в никакъв случай. Те са много смислени тия имена. Те са даже сили. Така, когато призовавате името Божие, призовавате сила някаква. Ама чрез точно тия сили ние се приближаваме към неизразимото. Да, ние не можем да го познаем в неговата пълнота, в неговата абсолютност и в неговата крайна субстанциалност. Това е невъзможно за хората. Няма как да видиш Божието лице да останеш жив. Няма да останеш жив, защото ще се слееш с това. Няма да ще изчезне индивидуалността, в крайна сметка, ако видиш лицето Божие. Всъщност, той е относително, ако питате мене, защото ние като души имаме същата тая божествена субстанциалност, само че в тази количествено ограничена форма. Като субстанция е същото. Добре. Да го разберем. Хубаво, това ще бъде стъпка. Да славим името Божие, тази молитва и така нататък, и да се обръщаме към името Божие, да работим с него, и така. Ние, как мислиш, кое от всичко това трябва да си така да... Хубав въпрос. Да, хубав въпрос. Кое от всичките тия имена да славим, нали? Може да славим и Ишвара, както казва Ники, нали? Тая беседа. Да, разбира се. Окей. Аз няма сигурно, то си е налично в индийската традиция. И това е което учителя един път в годината споменава. То тайна е необходимо да е според вас. Аз не знам. Продължим ли да го търсим? Всеки за себе си. Ще продължим да го търсим според мен. Трябва, защото е важно. Ето да, това е между другото това, което ще каза веднъж годишно, ако се спомним еврейската традиция, за която споменахме, че заменят Яхве с Адонай, всъщност и те само веднъж годишно го произнасят. Яхве, тетраграмата. Защото не изговаря на празно. И те, в никакъв случай, да не се чуи. Само веднъж годишно и само първосвещеника, освен това. Не всички. Това първосвещеник. Така, може би, казването на учителя е малко в една метафорична препратка към старозаветния библейски контекст. Предполагам, не знам. Може и да не е това. На друго място, спомена Тао. Има ли връзки между Тао и Тео? Защото Тео произвежда чисто така... Само звучат сходно. Аум и Амин пак има да ли така... Аз мисля, че не съм много далече. Значи, да, той казва, че Аум, Ом и Амин са една и съща дума. Има такова изказване наистина от учителя. Сега Тао, да, звучи като, само че там дали старокитайски, дали новокитайски, дали Т е Д. Всъщност, да, интересното е, че Таото, то е едно и също нещо. Но интересното е, че, защото спомена, така се случва Теос на латински е Деос. Нали, пак разликата е с Т и Д. Интересно е. Да, звучи сходно Тао и Теос, ама нямат никаква... Вижте, нямат никаква... Имат общо, да. Имат общо, но чисто езиково, лингвистично това, което ние можем да разберем
от генеалогията на думите нямат общо. Тоест, един лингвист ще каже, че нямат нищо общо. Може езотерично да имат общо. Ама аз не мога да го твърдя като такъв изследовател. Да речем, той е някъде в Индия. Ама сега амин, да речем, който използва, то също лингвистично може да няма нищо общо. Обаче... Разбирам те, кой искаш да кажеш. Затова казвам, че може и да имат нещо общо. Да, най-вероятно имат. Ама аз не мога да го твърдя с сигурност. Жело, да. Естествено. Много искам да кажа. Това, което каза брат Ангел, за мен е абсолютно вярно. Учителят директно казва в тази листа, и че също го цитира, човешката душа съпи от човешкия дух. Човешкият дух съпи от божествения дух. Над божествения дух стои абсолютният дух на битието, за което никой и никога нищо не знае. Сиреч, нищо не знае. И от тук, веднага другото нещо. Ние сме, за мен, аз вече казвам, ние сме ограничена реалност. Ограничена реалност. А ние ограниченото е да кажем, може би, това е абсолютно не знам. И според мен, ние ги разбираме тези работи по нашия дух, как кой всеки или как се моли, според развитието на душата. И се молим на тази ограничена реалност, която сме. Не може да надхвърлим нашия бой да ходим неограничен, защото колко дерси няма. Ние сме ограничени, да не ги разберем работи, пък какво остава за неограничената реалност. Тоест нашата еволюция, която сме. А Христос учителя казва за жестна еволюция. Срещнат нашата еволюция. Боян го казва в доброто разположение. И от така гледна точка не може една братка да се моли на човек. Тоест аз и нейното мнение Тоест ние сме в нашото, всеки в неговата си еволюция. И последното, което искам да кажа, където учителя дава ключовите на това връзка с същото нещо, учителя, където вика Методий Константинов и казва накрая, аз съм заключил всичките духове, всички ние хората, човешките духове, и на всеки човек, когато се пробуди, ще му дам ключа за неговото развитие. Сиреч, според мен, значи ние като работим над себе си индивидуално, всеки човек, и общо като си помагаме, като стигнем някакъв период на нашето развитие, ние чрез всеки кой както ги разбира, както изпрата казва там, че всеки си има име, това според мен значи негово собствено развитие по някакъв начин. И ние вече сами ще можем да разберем какви са нещата и еди-коси. До някаква той вече вижда нашата собствена индивидуална степен на развитие като душа всеки от нас. И ще ни се откриват ключовите, където казва учителя на Методий Константинов, ще ни се откриват света и ще провеждаме, където се казва духовно, ще учим. И ще разберем. Добре, съгласен съм. Добре, приятели, ако Сега няма... говорим за абсолютни... Сега учи нам братка да говори за брат Миро или за живи. И там използва много пъти ключовата дума еволюция. Тоест еволюция в шеста раса и може би вече в шестата раса това неназовимо име ще можем да намерим ключа да го назовем. Ще приятели. Говориш за еволюция, не много пъти употреби еволюция. Еволюция в ограничената реалност. Не ограничение. Да. Вижте, само нещо да допълним. Наистина, ние не можем да познаем по абсолютен начин, пък и по относителен абсолютно той, незнайно той, и така, т.е. това е незнайно. Но в крайна сметка, ние тъкмо към него се стремим, колкото и парадоксално да изглежда това. Ние се стремим към нещо незнайно и никога не постижимо. Ама точно за това той ни привлича постоянно, защото идеала, за да е истински идеал, той трябва да е непостижим. Той, който е постижим, не е идеал. Не е постижим. Той е постижим, но и постоянно се стремим към него. Парадоксално на пръв поглед, от чисто формално-логическа гледна точка, но... Бъдете съвършени, както отец ваш съвършени. Да, кой ще зови? Аз просто да допълня, че представим съм цела, че всъщност ние никога не можем да постигнем 100% развитие, защото то развитието просто няма да спре. То няма да спре. Но светлите същества оценят стремежа. Естествено. Но това е странното, нали? Непостижимо и незнайно и неназовимо, обаче постоянно се стремим към него. Учителя казва, в една вселена може да прекараме 100 милиона години. И когато в космоса има 100 милиона вселени,
всяка една прекарани 100 милиона години, може би тогава ще опознаем това, което е всъщност непореден. Но все пак са ни дадени мостчета. Нали? Тия всичките имена са някакви мостчета. Нали? Някакви вратички, портички, влизаме, познаваме по-малко. Толкова. Но добре, приятели, има концерт след 5 минути или малко повече. Благодаря. Аз благодаря. Благодаря.